Здравейте, дами и господа! Това видео ще ви представя как започваме нов обект от първия ден. Тук на този обект ще се постарая да ви снимам абсолютно цялото изпълнение. Стъпка по стъпка, кое след кое следва. Ако имам време, ще се постаря да го направя това нещо. Обектът е около 150-160 квадрата. 4, 1, 2, 3, 5 стаи, баня, туалетна и мазе. Както обикновено, нямаме проект на изпълнение. Всичко ще бъде консултирано с клиента и по наши методи, идеи и така нататък. Какво основно включва ремонта? Абсолютно всички тавани гипс картон, всички стени, където може да мине, защото някъде коридорчето едното е много тясно, може би там няма да има, не знам, ще видим. Всички стени двоен гипс картон, 5 см каменна вата. Ще се отоплява с водно подолу отопление на газ и един-два климатика може би за лято ще има, някъде да сложим. Пускай на цялостна инсталация. И сега ще ви го представя. Опа! Обектчето. Тук се влиза. Една стая. Първата стая. Тук ще трябва да се извади дюшомето, да се изкърти всичко по стените. Тръби от старото парно да се отстранат. Тук коридорчето. Втора стая. В момента махаме парното. Всичко ще трябва да се изчисти. Това са първите стъпки. Да се изчисти абсолютно всичко. Тук също са маха дюшомето. Са прави изравнителна замазка. На абсолютно всякъде. Ето каква мизерия е всичко. Още една стая имаме. Тук ще зазидаме прозорци, да не са към пътя да се вижда. Банята. Тук ще бъде или банята, или туалетната. Ще го решаваме после. Двете ще бъдат по-отделно. Или тук ще бъде туалетната, или тук, не знам, ще видим. Тръбите от старт парно се отстраняват. И отиваме към мазето. Да видим какво става тук. Малко е тъмно. Ето, по мазенцето. Шефа тук реже. Срезака. А с електрожена по-точно. Ге-ге-ге-ге-ге-ге-ге. Да не подпалим нещо. То няма какво. Това ще става... Какво беше? Как беше ее? Механа. Ще стане една механичка. Клиента да слиза долу да си пива ракийка. Да. Ето го шефа. Който си мисли, че аз съм бога. Ето го бога. Тук няма показваме марки, защото да не правим реклама. И така.
Тук ще трябва да се сменят мръсни канали. Ето всичко в какво състояние. Тук това мазенце ще ни взима акъла. Опа! Това е обекта, скъпи зрители. Едно от най-важните неща, които трябва да се направят още в началото. Когато се махнат всички прозорци и всички стари врати и каси, 90% от старото строителство, 80-90%, поне никъде сме ходили, навсякъде, ето, как изглежда. Тази врата няма обръщало. Трябва да се майни каста в началото и да се изгради тук 10 см. На прозорците е абсолютно същото. Ето. Защото няма как да направим ето тази стена, когато е по този начин. Трябва да се махне, да се изгради 10 см. Това е задължително едно от първите неща, които се правят още в началото. Пишете в коментарите, какво искате да ви снимам и как. Защото ми се въртат много идеи, на някой едно му интересно, на друг друго. Имам обещано тавана, таван с гипс картон как правим, обикновена стена с гипс картон как се прави, стена с прозорец и стена с врата. Защото там са правят, нали, рамки, конструкции по-различни, не е като права стена с картон. Обещал съм ви ги, ще постарая да ги снимам тук на този обект. На предишния не можахме, нямаше време. Подсещайте ме, пишете там в коментарите какво точно из тук ще има от абсолютно всяка вид дейност работа. За маски, изравнителни, после фибрани, мрежи, тръби, водно, баня цяла, туалетна отделно, гипс картон, шпаковки, измазване на стени, долу мазане, звар, старни мазилки, абсолютно всичко ще го има на този обект. Просто не знам на вас какво ви е интересно. Пишете, който му е интересно и се постарява да го заснема. Ко беше? Пазеца от вируса. То вирусна побърка. Лево, 3 седмици почувахме, лежахме, за голяма гърба от лежане, но няма как, трябва да работи, почваме. Абонирайте се за канала, камбанката, да получавате известия за новите видеа. Следвайте на в Instagram. Петров.про1. Това е за сега от нас. Довиждане, до нови срещи.